Коментара ви за матча? Хареса ли пореден пролетен матч? Не може да ми хареса, след като не сме победили. Просто сами вкарахме вълка в кошарата. Тези грешки, които допуснахме в защита, от половин положение да ти вкара 2 гола, но така е. Ние създаваме, пропускаме и те създадоха каквото можаха и си отбелязаха. Смятате ли, че Славия надигра Ботев в този матч и се служаваше повече победата? Не смятам. Смятам, че играта беше равностойна. Ние направихме много пропуски. Ако след първия гол бяхме отбелязали двете положения, които имахме, може би резултатът щеше да бъде друг. Но на фона на това, което се случи след това, аз не смятам, че сме надиграли Ботев. Претенции към съдийството имате ли след тази среща? Значи, ако има някакви грешки, убеден съм, че те не са целенасочени. Има го това във футбола. Може би и Ботев имат някакви претенции, може би и ние да имаме някакви претенции, но по принцип съдийството беше добро. Вчера изядохте с едно обращение към БФС и към футболната общественост като цяло, показва с Мило Антонов. Нещо може да допълните към него? Аз мога да допълня едно единствено нещо. Вие сте журналисти и предполагам, че повечето от вас са коректни хора. Не искам да слизате до нивото на някои ваши колеги, които в желанието си да угодят на някой по-силен, са готови да смачкат едно момче, което при всички случаи е в правото си. Не може един човек да има разтрогнат договор и да няма право да бъде картотекиран. По разсъжденията на няколко подлоги, той можело да упражнява труд, но евентуално да го вържат с една каишка на врата и да го развеждат по улиците, да танцува като някаква мечка. Но така е, когато се слугува на хора с пари, когато има амбиции, болни амбиции, но рано или късно правдата ще възтържествува. Така беше едно време и с Илия, така беше и с Дани Златков, така беше и с Томаш. Ето виждате, този, който си позволи да направи това с Илия, вече има 3 присъди. Мисля, че едната е ефективна и се очудвам как все още е вице-президент на Футболния съюз. Аз имам бордера, с които един ваш колега всеки месец получава пари от 1-2 клуба и явно, че обслужват техните интереси. Може би ще представлявате интерес за много журналисти. Ще ги покажете? Ще ги покажа на компетентните органи и ако те преценят, че трябва, ще ви ги покажа и на вас. Аз не се притеснявам от нищо, защото съм чист пред съвестта си и искам все пак да има някаква правда в тази държава. Не може законите на Република България да повеляват едно, 3-4 подлоги да казват нещо друго. Този Борислав Попов цяла седмица се крие. 2 пъти, когато му се обадих, се обаждаше с някакъв задгробен глас, че е в болница пред умирачка. А вчера изведнъж, преди комисията, тази спортно-техническата, той откъде е събрал някаква правна комисия, не знам и каква е тази комисия и откъде на къде тя ще решава нещата по законите на трудовите закони в Република България, това не го знам, но един висш авторитетен прокурор каза, че мнението на правната комисия е било, че той трябва да бъде картотекиран. В последния момент Борислав Попов е довел някаква юристка, която извадила някакви наредби на Футболния съюз, според които не може да бъде картотекиран. Аз не смятам, че Футболния съюз, който е една частна фирма, може да не спазва законите на Република България. Вие как мислите? Що мълчите? Всеки трябва да ги спазва. Благодаря. Ще направите ли нещо тук? Да, разбира се, с всички законови начини ще направим и аз съм убеден, че Миро Андонов този полусезон ще играе за Славия.
Понеделник разбрах, че пресконференция най-вероятно ще дадете. Повече факти ще бъдат представени там, сигурно. Да, при всички случаи, защото все пак не може да държиш един човек, който си го взел, сключил си професионален договор с него, да го държиш като куче, деца вика, да спи на минусови температури на едно шалте, да не му даваш да тренира. Той при всички случаи е сключил договор да бъде футболист, не фитнес инструктор да седи във фитнеса. И предполагам, че с пълното си право момчето не желае. Виждате случая с Дидие Дрогба и много именити футболисти. Те разтрогват, а след това, ако Лудогорец има някакво правно основание, има си съд и те могат да съдат Миро Андонов. Но аз съм убеден, че няма закони в България и няма съд, който може да даде някакво основание на Лудогорец да държи правата на Миро Андонов. Понеделник къде и в колко часа? Има ли вече яснота? Това говорете с пресата, шето. Колко? 11?